Кой вид на планетата ни има най-странните поведенчески процеси, най-привлекателните индивиди? Кой е най-величествен и най-предизвикателен сред разнообразието от видове, които природата е създала? Сигурно има много претенденти за това, но предполагам, че днешният експонат трябва да е един от тях. Добре познат вид тук, сред къстия хръсталак. Често заснеман в естественото си местообитание, но днес ще разкрием скритата страна на тези очарователни същества. Ах да, точно така. Наблюдаваме превъзходният вид, наречен популярен експерт по оцеляване и бушкрафт, или още известен като хотелският сървайвър, местообитаващ на шумели видеоклипове в YouTube и телевизионни програми. Това е лагерът му. Така че сега ще се опитаме да се приближим и да го наблюдаваме в естествената му среда. За да те убедих да кликнеш върху видеото му, да се възхищаваш на уменията или гледаш по телевизията. Той използва трикове с камерата, наема продуцентски екипи и въоръжен с арсенал от джаджи и инструменти си разчиства място в гората, за да изгради нереалистично убежище за оцеляване. Често си го забелязвал по популярни канали в YouTube, където ти предлага съвети по оцеляване и бушкрафт. Но не всичко в тази горска среда е така, както е показано. Зад камера използва моторни инструменти, резачки и скъпа екипировка, която му се налага да мъкне с пикапи. Друг път си го виждал в известни телевизионни програми за оцеляване и предизвикателства. Тук и ще можем да го видим в естествената му среда, където се ежи, че е сред дълбоката пустош, но всъщност автомобилният трафик е точно до него и дори се чува. Или пък осъществява нощувки в опасна среда, но когато настъпи мрак, той се оттегля в луксозната си хотелска стая и се почиства с маски за лице, масажи и прочистване на дебелото черво. Пълен контраст с суровата реалност, която твърди, че покорява. Много убедително представление и имитация на реален експерт по оцеляване и бушкрафт. Дори опитните бушкрафтери се объркват понякога и го следват. Да продължаваме ли да му се радваме и да го наблюдаваме, или просто увеличи звука на видеото и престани да гледаш тези градски фенери и цветни патладжани, защото тук ще ти покажа 3 прости метода как да останеш на сухо и топло като бос през цялата нощ, използвайки само това, което държа в юмруците си. Тези прости методи и нищожни предмети, които държат в шепите ми, ще ти помогнат да оцелееш навсякъде, по всяко време и при всякакви условия. Те ще включат за теб много босове в оцеляването и бушкрафта, но преди ти покажа какво държах, имам един много важен съвет за теб. Затегни колана, провитри плетните чорапи баба и натисни бутона за абониране сега, защото в това видео ще ти стане много задушно. Да започваме! Започваме с метод 1, което ще бъде каубойско легло и ще ни позволи да станем повдигнати от земята. Дори няма да се наложи да използваме нито един от материалите, които струват пари. И така, да започваме. И така, започвам с избирането на два дълги и еднакви по дължина, горе-долу колкото се може по-прави клона. Естествено нямам лукса да разполагам с брадва или мачети, затова трябва да избера лесни за отчупване и подходящи клонове. Избираме място, което е разположено наравно и както виждате ги слагам на широчина достатъчно, за да могат да легна. Това са рамките. Върху тях слагам напречни пръчки. По възможност трябва да не изтърчат много надълго една от друга. В случай отново нямам лукса да използвам брадва или мачете, за да ги скъся или трион. Затова използвам каквито мога да намеря, сравнително не много дълги, за да не изтърчат много навънка от леглото. Начина по който ги слагам ще видите след малко. Сега в момента изкопавам канал, за да не се допира много листа и шума, и също така ако оставя
издълбая канал, мога да създам допълнително разстояние между мен и земята. Начина, по който ги поставяме е напречно, като ляга на земята в единия си край и ляга отгоре върху другата рамка, съответно противоположно, и ги редувам по този начин, един вид на зигзаг. Едната е на земята, в един си край, другия отгоре. Понеже отново нямам лукса да избирам вид дървесина и не искам да режа и да чупя живи дървета, слагам и използвам сухи клони, съответно ще ги наредя плътно едни до други. Причината да се слагат по този начин е, че когато човек легне отгоре върху тях, те притискат с тежестта си самите две дълги клона рамки и те няма да се изпарзалят и да се разместят. В същото време се получава повдигната платформа, дори да е малко повдигната, това е достатъчно за да не изолира от студа. Друго важно нещо, което трябва да знаете, е, че е желателно да изберем, както казах вече, равно място или място, което няма да се стече вода от някъде върху нас. И друго много важно нещо, естествено аз подбирам да съм между две дървета, поради проста причина, че ще постоя с метод 2 и подслон и заслон над мене. Във всеки случай, като избирате лагер, много важно е да гледате над вас дали няма опасност от падащи мъртви дървета или големи клони, които могат да паднат и да ви наранят, или по-лошо. Това е една от големите причини за нещастни случаи при лагеруване на открито. Наричат се Widowmakers, така че винаги гледайте над вас дали дърветата, под които си поставяте лагера, е безопасен. Продължаваме с строенето на каубойското легло. Нека да огледаме какво се е получило. Значи, както виждате, не съм оставил много широко разстояние, колкото да си побере тялото ми. Каубойско легло може да направите колкото искате широко и дълго, зависи от наличните материали. Кръстосвате пръчките, едната да легне в основата, другата отгоре. И една през друга ги кръстосвате. Понеже са изгнили, моите ги направих плътно една до друга.
и за да може да имам тотална изолация. Но ние сега ще сложим и матрак. И сега ще сложим малко матрак, за да може да ни е и меко и още по-сухо и топло. Да започваме. За матрака ще използваме колкото се може повече суха или пък зелена и чиста папрат. Ако нямате папрат, може и с шума и листа, изсъхнали или свежи листа или колони от храсти, но папрат е доста добър материал. Може дори възглавничка да си направите. Папрат. Да започваме. И така, каубойското легло е готово. Ще го тестваме ли? Вау! Вау! Това е страхотно. Внимавайте винаги обаче да не се тапате лагера над опасно с падащи дървета. Вау! И мирише приятно. Вау! Просто супер! И ето, че с метод 1 можеш да изградиш удобно и функционално легло, което ти помага да бъдеш повдигнат от земята и да се чувстваш по-топло и комфортно. Това е реалистичен метод на къмпинг и за оцеляване. А дори още не сме използвали материалите, които струват пари. И идва ред и на тях с метод 2, ето точно сега. А сега, готов ли си да разбереш как да създадеш временен подслон и да останеш на сухо и топло като бос? За целта няма да използвам нищо друго, освен две големи найлонови торби за отпадъци, малко канат и джобно ножче. Макар че можем дори и без него да минем. Турбите струват 3,79 за 10, така че едната е само 38 стотинки. Ще ти покажа как смятам да го направя. Ето тук между тези двете дървета, макар че може да има и много други видове конфигурации, в зависимост къде се намираш. Трябва да призная, имам само още една резервна турба и има висок шанс да не се получи. Какво мислиш? Паузирай видеото и ми кажи в коментарите. Остани до края, за да разбереш. Понеже това са адски полезни предмети, които не заемат въобще никакво място, просто ги сложи в джоба на якито си за гората, преди да излезеш следващия път навън. Дори и да не ги ползваш за подслон, може да събереш гъби в тях, може цветя или най-малкото буклука на някой заблуден турист. Сега, когато ви показвам тези методи, това не означава, че на всяка цена трябва тях да използваме. Това е само пример как можем да минем без скъпи материали, без скъпи уреди. Искам да благодаря на всичките 64 абонати до този момент. Страхотно е, че ме следвате и гледате. Благодаря.
Ако искаш да ме подкрепиш и окуражиш да правя още по-хубави и полезни видеа в сферата на бушкрафта и оцеляването, натисни бутона за абониране и камбанката за известия още сега, ако не си го направил вече. А сега да продължим с подслона и метод 1, да останем сухи и топли за жълти стотинки като бос. Турба 1 и турба 2. Да видим какво ще направим. Започвам като разпъвам турбите, за да анализирам кой е най-добрият начин да бъдат поставени, дали трябва да ги разцепя или не. Колебая се в момента, за съжаление не са най-добрите турби, просто най-обикновените народни турби, които имам. Вие може да си намерите по-дебели, по-широки и по-големи. В случая решавам, че ще ги запазя без да ги разцепвам, тъй като ресурсите в дивото са много важни и по възможност не е желателно да се унищожат излишно. Начинът, по който решавам, че ще направя подслона си, за да остана на сухо, ако случайно завали, е да направя рамка, като подпъхна един дълъг клон, който е привързан, като подпъхна клонове отстрани и също така ги подпра върху един клон, който е привързан и ще бъде билото на покрива. Започвам първо с билото, което ще привържа към едното дърво и после към другото дърво. Така че налоните турби да могат да легнат върху него и да се получи стръмно било, което при силен дъжд да не ме намокри и да не скъса турбите. Продължавам сега с споменатата вече рамка. Използвам, предварително съм си измерил и счупил клон, който ще подпъхна в едната турба, като двете турби са разположени с отворите един срещу друг по средата. Подпъхвам клона и го слагам така, че да се образува странична част, краят на покритието и ще сложа клон от противоположната страна по същия начин. Очевидно е, че по средата има слаба част, където турбите се съединяват в двата отвора и не са плътно прилепнали. Ако разполагах с тиксо или ако носих тиксо, но в момента не съм го предвидил това нещо, защото исках да използвам минимален брой предмети, щях да залепа отворите с тиксо. Предвидил съм друг начин да предпазя от течове в тази слаба част. Връзвам в средата на
където отвора, за да не пробивам найлоновите турби, връзвам в средата на самия клон и ще го опъна, така че да ми даде малко повече разстояние и отвор, когато вляза под подслона. И по същия начин от противоположната страна. Ще използвам дървени клечки, които да използвам като пегове, които да забия в земята и да опъна въжетата, така че да държи с леко отвор. И основната идея на този вид подслон е, че е нисък и самите найлони турби ще запазят топлината, която се отделя от тялото ми, която легна върху папрата и каубойско легло, и топлина, която се отделя от тялото ми, ще бъде запазена в самия подслон и по този начин ще остана доста топло. И сега виждате, че поставям още един клон отгоре, който да използвам като основа и да направя решението да спра евентуален теч между двете турби, като използвам папрат и ги покривам. Ако имах повече време и желание или по-здрави клони, можеше да сложа папрат навсякъде, от край до край. И така, да разгледаме нашия импровизиран подслон отблизо и да видим плюсовите, минусите, слабостите, естествено, които има, и плюсовите, които има. Да започваме. Започваме с следното. Първо, не беше въобще много трудно да го направим. Основната конструкция, естествено, е каубойското легло, което ни пази изолирани от земята и от влагата и от студа, заедно с папрата. Двете найлонови турби са сложени в рамка и съответно трябва да сме много внимателни докато спим. Все пак говорим за emergency подслон за оцеляване в спешен случай с налични материали, когато нямаме възможност да правим истински подслон за оцеляване, в който ще говоря за който ще говоря и ще покажа в следващото видео реално. Така, няма нужда да е високо. Ако е много високо, няма да задържаме топлината, затова е направено много ниско и единствената трудност е влизането в подслона. С изключение на това, въздух, независимо че е малко тясно, турбите са тесни, остротата, по която са подложени, със сигурност ще ни издържат минимум за една нощ, ако не и за повече. Папрата отгоре по средата е сложен заедно с този напрешния клон, за да задържи папрата, за да може да покрием дупките, които имаме. Ако имаме тиксо, най-добре ще бъде с тиксо, разбира се. И съответно сме опънали, за да може да държим при валение на дъжд. Естествено, можем да сложим и още двата края, но прецених, че за да мога да влизаме и да излизам по-лесно, по-добре имам само един по средата. Понеже нямам истински пегове в момента направени, трябва много да внимавам, когато влизам, да го изпробвам. И така, сега вече е момента, в който влизаме да го изпробваме. Никой не е казал, че ще бъде лесно. А на нас ни е интересно, когато ни е лесно. Просто се просламчваме. Просто се просламчваме. Влизаме вътре и се сливаме. Супер ни е ниско и тясно. Краката ми са под найлона. Мирише много приятно на папрат. Виждам тук, че съответно, без да се въртя много, ще понаместя папрата от горната страна. Да, ето по този начин. Плътнище и конструкция от найлонови турби за смет. Смет от 2. Имаш готов подслон, който те предпазва от дъжда и вятъра и ти осигурява сухо и уютно място, вече съм изпотен. А пък отделно и те предпазва да виждаш много какво става наоколо около теб през нощта, особено когато се чуват стъпки и пръщения на клонки по земята. Комбинацията от ниско спуснат найлон за покрив и стени, заедно с каубойското легло
ще те държи сух и топъл само за жълти стотинки. Но ако имаш излишна торба, като мен, можеш да използваш, за да добавиш и метод 3 към твоя арсенал и да останеш не само на сухо и топло като бос, но направо и на задушно. Аз вече съм на задушно. Аз сега само да видя как ще изляза от тук. И така, да разгледаме нещата. Изпълзях безопасно от послона. Влизате от долната страна, пропълзявате напред и излизате от предната страна, за да не скъсате нещо, както е видно. Моят остана здрав. Сега ще ви го покажа малко по-подробно. И слабите му страни са естествено, че трябваше да пробием дупки там. И естествено можем да подсилим, като вържиме още един кол. Но целта е в момента за влизане и за излизане, защото влизам и излизам, за да го тествам. Препшам един, но иначе бих вързал и по още и два въжета в края. Имам все още достатъчно останало въже. Както виждате, имам все още останало достатъчно въже, преостатъчно. Използвал съм, може би, не повече от 10 метра, може и по-малко да използвам естествено. Ако имате повече въже, може да го подсилите и го направите в различни конфигурации. Може да е само в едната страна повдигнат, тогава ще да остане повече вятър. Обаче само с един наклон. Проблемът е, че тогава ще ви бъде по-студено. Целта е да застанем в подслон, в който не правиме огън, не правиме нищо, използваме само наръчни материали, които са възможно най-евтините, които може да намериме, направени от човека. И така, да го огледаме и да видим какво може да се подобри. Връзването и тези пегове могат да се подобрят. Но целта е, че ако имаме по-дълго въже, можем през деня да го дигнем за съседните дървета и тази наклон да бъде повдигнат, за да може и да присядаме. Другото е дупката по средата. Ако имаме много по-дълъг чувал, може да го разпорим и по-здрав, но моите са обикновени от торби за смет. Както виждате, вътре е супер сухо, удобно и приятно. Няма никакви дупки. Имаме централния кол, който ни държи конструкцията и е привързан по най-обикновен начин. Не трябва нещо си твърде здраво, защото е само за една нощ. Това нещо няма да издържи градушка, но ще издържи, или супер пролива на гравитечен дъжд, но ще издържи дъжд и ще ви запази топли, особено ако не сте много дълги. Пък и да ви се намокрят леко краката, това не е от толкова голямо значение.
За допълнителен изолативен комфорт използвам трета пластмасова торба. Напълвам я с листа, шума или папрат, особено ако навсякъде е мокро или влажно. По този начин не мога да слагам папрата директно под мен, а я поставям върху нашето каубойско легло. Това ти помага да запазиш топлината и сухотата в подслона. Изолирате напълно, дори и когато всички материали са мокри и подвизнали. Листата или папрата създават естествена изолация и предпазват от загуба на топлина. Ако пък имаш късмет папрата да е сух, можеш да го сложиш директно на каубойско легло, както направих аз, а пълната торба да я използваш, за да се покриеш с нея и да създадеш така ефективна система за задържане на топлината и удобство, осигурявайки си комфортна и суха нощ в ситуация на оцеляване. А пък да не говорим, че подобряването на тази система може тези двете торби да бъдат напълнени, които са за подслона, могат да бъдат напълнени също с меки листа или папрат, за да може да се създаде допълнителна изолация в самия подслон, понеже е много горещо в момента. Аз това не го правя, ако беше зимата, просто подпъхваме листа в двете турби, които са в нашата конструкция, преди да ги заключим с пръчката и папрата отгоре. В реалистична ситуация на оцеляване обаче едва ли ще имаш лукса на луксозни турби, че то пък цели 2 или 3. Ето защо гледай това видео ето тук, в което не само ти показвам как да изградиш 3 вида подслон от естествени материали, които са напълно безплатни, но и тествам за тебе дали ще остана сух за цяла нощ в единия от подслоните. Гледай го още сега и не забравяй да се абонираш още сега. Гледай видео.